Специално училище за ученици с нарушено зрение професор доктор Иван Шишманов, град Варна, е открито през 1905 година в София като Държавен институт за слепи. Първият директор на института е доктор Стойчо Донев. Той е родоначалник на българската специална педагогика за зрително затруднени. Доктор Донев е човекът, адаптирал Брайловата азбука на български език. Държавният институт за слепи е първото специализирано учебно заведение в България, което заради липса на подходяща сграда в София през 1952 година се премества във Варна. Специално училище за ученици с нарушено зрение професор доктор Иван Шишманов има важен принос в развитието на обучението на зрително затруднените деца в България. В него са въведени специални програми по ориентиране и мобилност, зрително подпомагане и ежедневни умения. Първо в страната въвежда програмите по интегрирано обучение и ранно въздействие. Поставя началото на обучението на сляпо-глухи деца в България, поставя началото на обучението на деца и ученици с множество увреждания. Мисия на специално училище за ученици с нарушено зрение професор доктор Иван Шишманов, град Варна, е да подпомага формирането и развитието на личността на учениците с нарушено зрение в интелектуалната, емоционалната, нравствено-социалната и психомоторната сфери. Педагогическият екип се грижи за обучението, възпитанието, рехабилитацията и социализацията на учениците от подготвителен до 12-ти клас с цел постигане на тяхната самостоятелност и независимост за достойна интеграция и реализация в обществото. Училището за ученици с нарушено зрение във Варна обучава деца и ученици от цялата страна и разполага с 25 класни стаи и 15 специализирани кабинета в училищния корпус, с 40 спални помещения, пансионат на училището, както и с кухненски бокс, с трапезария за 160 деца. Училището разполага с модерна съвременна материална база и специална екипировка. Осигурява безопасна и адаптирана съобразно уврежданията на учениците вътрешна среда. Осигурява качествена подготовка, психическо и физическо благополучие на децата и учениците. Предлага непрекъсната квалификация на педагогическия персонал, специализации в чужбина, участие в международни конференции. Училището организира международни семинари и конференции с водещи лектори от страната и чужбина.